Танците сближават. Елате да видите. Елате да покажеш най-доброто от себе си, а не за да разбиеш другите. Трудно ти е да споделяш, просто го изтанцувай! Движението ни сплотява по-силно от думите. Танцът ни напомня, че сме по-силни заедно. Танцуваме, защото вярваме, Че когато сме заедно, всичко е възможно. Който ни прави едно цяло. Една сцена, Безброй сърца, свързани чрез танц. Танцът ни събира различни, но в едно движение. Всеки ден виждам как агресията наранява, но вярвам, че децата трябва да бъдат чути, а не наказвани. Танцът им дава възможност да се изразят. Нека растат с ритъм и обич. Танцът е сила, танцът е енергия, танцът е емоция. Дори едно движение може да промени света ни. Но най-прекрасното от всичко е да танцуваме заедно. Танцуващите деца не крещят, не се бият и не се нараняват. Те се свързват и растат заедно. Нека ритъмът на тяхната хармония бъде и ритъмът на нашето общество. Танците сплотяват! Да бъдем заедно, по-добри, много малко трябва.